приятели, вече си имам нов собствен канал. Ударете камбанката и се абонирайте за канала. Нека да започваме. Днес ще правим течен шоколад. Иди? Давай. Сега слагаме меда от навалято от домашния ни мед от Тополград. 10 лъжички. Аз чакам. Едно. Аз чакам. И бебо? Ама я чакам. Две. Ще ли сложи сега? Как слагам? Аз чакам. 3. 4. 5. 7. 8. 9. 10. Давай, мама, слагай. Дали ще ни остане за течния шоколад? Направо не знам. Сега слагаме двамата какао, защото е станало много малко. И го слагаме всичко. Сега стоп.